Отборът на военно-университетски спортен клуб Васил Левски Велико Търново стана комплексен победител в четвърто държавно военно лично отборно първенство по плуване Шумен 2015. Тимът събра общо 434 точки. На второ място остана военен спортен клуб Феникс от граф Игнатиево с 364 точки. На трето място се класира тимът на военно-морски спортен клуб Варна с 286 точки. Състезанието се проведе във факултетът по артилерия ПВО и КИС в град Шумен. В рамките на 3 дни общо 8 отбора и над 70 състезатели от структурите на Министерството на отбраната и Българската армия премериха сили в 19 плувни дисциплини. Състезанието от държавния календар на Националната военна спортна федерация. Всички призьори получиха грамоти, медали и купи. Отборно при мъжете шампион стана отборът на военен университетски спортен клуб Васил Левски, следван от тимовете на военен спортен клуб Феникс граф Игнатиево и на военноморски спортен клуб Варна. При жените отборите отново се подредиха като при мъжете. Отборен шампион е съставът на военен университетски спортен клуб Васил Левски. Негови подгласници са военен спортен клуб Феникс граф Игнатиево и военен морски спортен клуб Варна. Първенството беше закрито от председателят на Националната военна спортна федерация генерал лейтенант от запас Стефан Василев. Завърши четвъртото държавно първенство по плуване Шумен 2015. Аз лично смятам, че се получи едно добро първенство, едно вълнуващо, с много емоции. Както винаги, разбира се, всички бяхте подготвени, имаше по-подготвени, имаше и отлично подготвени. Поздравления за всички призьори, за спортния дух, с който се състезаваха, за мотивацията, която имаха, за подготовката, която имаха. Благодарности за всички, за това, че по време на първенството, в продължение на тия 2 дена и половина, 3 дни, вие показахте майсторство, на което могат да завидят и, хайде да не са на републиканско ниво, на доста добри спортисти. Бъдете живи и здрави! Закривам първенството по плуване. Благодаря! Следващото първенство под егидата на Националната военна спортна федерация е Държавното военно лично отборно първенство по тенис на маса в София от 2 до 6 ноември. Тогава ще се проведе и семинар на федерацията на тема Организация на спортно-състезателната дейност през 2016 година на Националната военна спортна федерация.